Съдът отмени заповед, с която е отнета шофьорската книжка на мой клиент за това, че управлява дерегистриран автомобил, тъй като е нямал сключена валидна застраховка гражданска отговорност. Знаете, че след измененията от 7 септември 2025 година, когато един автомобил се управлява с служебно прекратена регистрация поради липса на гражданска отговорност, при проверка от полицаите на място, освен че се свалят регистрационните номера на автомобила, вече се издава и заповед за прилагане на принудително административна мярка, въз основа на която се отнема шофьорската книжка на момента. И дори след като се представи сключен договор за гражданска отговорност, номерата на автомобила се връщат, но дори и тогава шофьорската книжка остава в полицията. Ето тук е важно да знаете, че тези заповеди могат да бъдат обжалвани пред административния съд, като се развива едноинстанционно производство, т.е. решението не подлежи на обжалване. Ако съдът прецени, че заповедта е незаконосъобразна, шофьорската книжка ви се връща от полицията.